евентуален набез на Ривър, който в сговорна дружина с два зилота ще се опита нещо да прави красиво, но за сега май не. Да, стандартен пуш с Драгуни и Ривър, само че те два зилота не знам какво правят там, но да ги има, няма лошо. Като пусне зилота, по инерция единиците да пуснат по зилота и да не бъде първата единица засегната от атака Ривър, което евентуално би спечелило нещо. Та сега ще видим дали ще успее по някакъв начин Веско да пресира. Не, няма да успее, забеляза на армията му. Ривъра малко назад пуснат този шътъл с двата зилота. Да, разбрахме вече какъв е замисъла. Сравнително добро микро. Маската има, между другото, много стабилно микро с Ривъра, но сега успя да се докаже. Въпреки това има огромен превес с 4 драгуна срещу 2 драгуна и още 3 гейтове, които вероятно изваждат нещо, но ще бъде късно, защото най-вероятно този експанд ще загине. Докато експанда на маската сега се правите първи и ще бъде напред вероятно. Любо! Да. Този експанд е пътник, няма начин. Няма начин да го запази Веско. С 4 драгуна по никакъв начин. Най-много ги самоубие и съответно автоматично да загуби играта. Виждаме как маската е пуснал, е хванал на контрол провата с останалите драгуни. Много от играчите, включително и аз, предпочитам обзървъра да бъде на отделен контрол. Едно от две, отколкото армията. Да. Защото по този начин, като дам мув или атак на някъде си, мога да сгафя тъпо, защото много съм завеян. Ама все пак, аз съм завеян, не те. Та експанда на маската вече с пълна сила помпа ресурс. Докато експанда на Васко, т.е. на Веско, извинете ме, съжалявам, прости ми, приятелю. Та експанда. Не, шо. Днеска морфологията никаква мия няма. Това е някаква подобна реплика, си спомням на любимия боксер. Но така е. Лексика, велико нещо. Творение на българския мозък с турски происход. На тъпо турско челеме. Виждаме този пилон, който Веско го пуска далече от главния си експанд, но на подходящо място, така че ако минава шътъл по дестинацията Русе-Варна от тук до тук, би могъл да го засече, лови и съответно да прегрупира армията си Веско и да може да се отбрани адекватно от евентуален дроп на Ривър или на каквото и да е било с шътъл. И разбира се, подобни неща биха се забелязали. Ето, скоро ще има контакт. Бум, бум, бум. О, лошо товарване, много лошо товарване, сега директна смърт за риверите. Ето, да, гъга, good game.